Здравейте! Реших да опитам така набралата голяма популярност напитка Prime, или известна още като напитката на Логан Пол. Видях, че това лято има и в България. На морето я видях за първи път, се кани да я взема, да я опитам. Първият вкус, който реших да опитам е ето този Meta Moon. Може би има леко вкус на кокос или на ананас, не съм сигурен. Не мога да определя точно. За тази напитка мога да кажа, че като дизайн на мен лично ми допада. В смисъл, изчистено е, многоцветно е, има разнообразие от вкусове. Като маркетинг няма нужда да коментирам, защото ми стана толкова популярна. Мисля, че ми липсва само един вкус, ако не греша. Значи на морето я видях лятото, беше на цена 22-25 лева. Тук в София септември месец я видях, беше 18 лева, на някои места ми казах, че има и за 12. Те са от Англия и струват 2 паунда. Тоест в България цената е почти двойна, даже двойна. Да не кажа на места почти тройна. Лично на мен този вкус ми харесва. Meta Moon. Освежаваща, особено когато е студена. Лято ще е екстра. Предполагам, че ще опитаме останалите в отделни видеа.